Здравейте, приятели! Малко се включвам от пътя, ама това е положението. Бях на работа до сега се прибирам, почва да се свечерява и реших да направя едни малко така по-тъмни кадри. Това видео е предпоследно с бетоновоза. Последното видео ще видите как ще го мия. Това видео ще излезне другата седмица. Днеска е 3-11 петък, значи ще излезе в понеделник или във вторник това видео. И в края на седмицата ще видите последното видео от бетоновоза, как го мия, как го издавам. И така че останете с мене, на околовръстното сме, прибираме се към гараж. И тръгваме. Има трафик. Идвам от Локорско. И тук набързо отбих, за да видя какво става. Чудя се откъде да мина. В момента най-бързия вариант, който мисля за минаване, това е през Световрачане. И мисля оттам да мина. Защото тук, ако се върна през Чепинци, там има забрана. Трябва да се качи на тангентата. Ако се качи на тангентата, трябва да мина през Илиенци. Там в момента е Лудница. През Ботевградско е Лудница. Така че единственият вариант, който е в тази посока, това е Световрачане. Друг вариант не виждам. Много коментари ми писахте в предното видео, повечето от които са положителни, за което много ви благодаря. Други пишат, че съм станал много злобен. Аз не мисля, че съм станал много злобен, при положение, че на глупака, който му спасих живота, не го хлебите него, хлебите мене, за това, че аз съм му спасил живота, но както и да е, няма се ядосвам с негативни коментари. Нека да си пишат хората. Това е плюс за мен, защото алгоритъма на YouTube работи по този начин. С коментари, с гледания, с харесвания, с абониране, така че няма проблем. Пишете си колкото си искате, не ми пречите. Напротив, даже ми помагате. Благодаря ви за което. Заваляй дъждец, чудесно. И така. Айде, Бързаков, настъпвай. Така. И така, приятелчета. Това ще е, както казах, предпоследното видео. Последното видео ще е след няколко дена. И след това се качваме на тир, както казват повечето. Един даже ми пише в коментарите: ти не знаеш какво е тир. Тир било там някаква си конвенция. Знам, братле, ама всички на влекача с полуревъркето му го наричат тир. Така че да ми обясняваш какво е тир и да ми обясняваш сета. Хората си го наричат тир и това е положението. Имаше пък един, дето бил на 30 годишен стаж шофьор и ми вика, че мигача се казва светло показател. Не знам. Инструктора го нарича пътепоказател. Не знам за другите кой как го нарича мигача. Може аз да съм грешка. Винаги съм казал, че аз съм новобранец и все още се уча. И имам какво да науча. Не се взимам за най-големия, ни най-малко. Това, че ми се отдава да карам, не означава, че мога да го правя качествено. Така че не се заяждате по тази тема. Просто няма смисъл. С мен на глава да може да излезете. Инат съм си и яко. Сега, този дъжд много хубаво ми размаза прозореца. Вода няма да стигна до чистачките. Супер. Тук живее моя приятел Светлио. Светлио, ако гледаш,
Поздрави, приятелю! Ще минем сега покрай него, ама няма как да спреме, защото трябва да се прибираме. Ау, как се размаза прозореца, направо ужас. Опа. Давай, брат, давай. Давай, ще гледам се скатая колкото се може повече. Мисля, че това трябва да ти е достатъчно. Накосан. Как тъпо се размаза прозореца, направо много гадно. Нямам и вода в камиона да му пръсна малко. Шанс. Лошо. Светло беше някъде тук в тия улички. Аз пак съм забрал къде беше. Той ми показва, ама... Кой да се сеща такива работи? Много подскачваме тук. Имаше едно момче, дето ми пишеше, че камерата не подскачва, камиона подскачва. Той, че камиона си подскача. Просто камерата има стабилизация, която помага малко картината да е по-гладка. Защото знаете с GoPro-то как се снимаше, всичко правеше така в картината. Така че тук мога да благодарим на Птишо и на Нончев за камерата. Стабилизацията наистина е жестока. Микрофоните, звукът супер. И така. Малко се поизморих днеска. Колко стана часа? 5:10. Аз правих пауза в 1 часа. И 6 часа работен ден, значи в 7 часа трябва да приключиме. До 7. И имам още 2 часа идеално. Там сте. Гледай как се размаза този прозорец, направо ужас. Вие не знам дали виждате нещо, ама съвсем нищо не виждам вече. Тук ми се отвори една дупка. Да мога да виждам нещо. Чай тук, че има хора да намалиме. Некой да не изскочи в последния момент. Да. Искам да изпратя едни специални поздрави на Денис Кадиров, че ме свърза с хората от Дискордия. Брат, ще тръгваш ли, бе? Ама ми гач, бе, човек, бе. Ей, ама. Сега като ми стана документите готови. Тази скания, каква беше готина. Имаше такива лед лога на прозореца, много яко. Много се скефих. Да говоря за Дискордия. Дал ми е там телефона на началника. И като си оправя документите, а те ще ми излезнат след другото видео, след края на другото видео. В смисъл, след седмица и половина горе-долу ще ми излезнат документите. Трябва да му се обадя, да се разберем един ден, кога да отида. Има ли някаква нова програма за обучение. И ще ми бъде интересно да я видя. Много крив този път, бе. Там сте, добре. Давай, брат. Ти си. Изпреварвай, ако можеш. Ай, дупката. Добре. Фанах я малко, ама...
изпреварваше, как точно изпреварваше. Не я видях тази дупка. Нищо да не е станало нещо, кой знае какво. О, леле, майко. Добре, там сте. Леле, този прозорец направо не мога да гледам. Как така се размаза, бе? Защо, бе? И приятели, съжалявам, ама така ще е, прозорецът ще бъде мръсен. Гледай, то направо стана ужас. Реката, Искъра. И тук какъв е широк. Браво. Вратово. И след това отиваме в Бенковски и отиваме в Орландовци. Аре бе, коланто снима. Нещо дрънчи из кабината, ама не знам какво и къде е. Това тия подскоци, какво няма да дрънчи? Ох, почва да ми изнерви. Какво дрънчи сега там? Чакайте, хора, къде сте тръгнали да изпреварвате? Тук нямате право да изпреварвате. И ограничението е 40. Имаше един пич, дето ми е писал да не получавам, че съм взел левия завой от дясната лента. Брато, аз съм сканил, не мога да си го позволя. Първо. Второ, точно това кръстовище има и маркировка, има и знак, който го позволяват. Така че, като не разбирате, не дейте се обажда, моля ви. Хората си го написали къде и какво мога да се направи. Излезнахме в Ковратово. Маркировката е все още забранителна, така че няма да им давам 10 мигач. Ще позачакат малко. Това защото има завой и няма видимост. Следващата дупка. Ето тук вече мога да пусна един да минава. Айде, изстрелвай се. Закъсня. Брато, да си се изстрелял. Изпусна момента. Имаше достатъчно време да минете двама. О, майко. Чак ме заболя главата от това друсане. О, лале, майко. Карам само с 50. Ти си луд просто. Не изпреварих, когато те пуснах. Тук, когато коли идват, това е луди хора. После не се ядосва. Как не се ядосваш? Да, какво става? Закачвам храстите с огледалото, ама камиона постоянно се клати и не мога да фанеш. Както и вола му на една страна и дърпа надесно, съвсем не мога да фанеш в правата посока. Аз като ви казвам, че няма милиметър равен асфалт в тази гадна София, вие не ми вярвате.
Баси, човек да си отдъхне направо. Направо ме заболя главата. Направо ми се зависи аз от това друсане. Ужас. Ох. Банковски. Кружки ми горят, не дават контакт. Ще е ужас. Е, тук може да ми изпреварите, ама вие пак сега сте далече. Няма шанс. Ей, куките! Тук ще е толкова тъмно, бе. Няма ли да пускат уличното осветление? Че с това мръсно стъкло нищо не виждам. И викате сега това да ми е за такова. Дай, брат, айде. Виж, че съм добър. Но това да ми е за тренировка. Като тръгна по магистралите, така ще бъде от мъжички. Онзи ден гледах едно видео на Здравко Пейчинов и Тедо. Се прибираха, ма това е било отдавна, бе. Се прибираха от някъде там от Унгария. Давай, брат. Давай, брат. От Унгария през Сърбия за България. И гледах там граница едно друго и на Здравко стъклото му беше така по същия начин. Направо ужас. Братлянце, ма не си запалил фарбата, караш още на дневни. Не е хубаво това. Изобщо даже не е хубаво това. Няма как да му просветна. Ай, тук мога да му просветна вече. Аре, бе, кола. Видя май. Да кара си само на дневни. Ама вече е тъмно за дневни. И аз обичам да карам на дневни, ама нищо се не вижда вече. О, майко ми, там сте добре. Щом сте там, всичко наред. Нека си дранчи колко сак. Айде бе, защо не искал да слагаш предавка? Колегата ме познава, понеже там си говорихме с един колега, дето разтоварва там на нашия обект такива строителни материали. Това даже може да беше и той, ама да е с друг камион, не знам. Ама как се казваше, Серафим ли беше, нещо не си спомням, или Серафимов, нещо такова беше. Щях да почвам при него, ама още нямах изкарал категорията
И му казах, нали, че да си търси човек, защото пред за мен не е сигурно. Аз ще пробвам първо Дискордия. И то стана така, че успях да дръпна штората. Сега вие за това се подигравахте, че с тия 40 кила с мокри дрехи, как съм ще да дръпна штората. Атланца за всеко нещо си има челъм. Как си му фана челъма, няма да ми е трудно, не бойте се. Пък като видя, че не става фирма, има колкото искаш да сме на фирмата и готово, това ли се притеснявате? Аз не се притеснявам, вие се притеснявате. Спокойно, всичко е 6. Няма да се плашите. Клипове ще има. Клипове ще има, ще ви показвам. Там ще ми се смеете също. Страшно, не бойте се. Всичко е ток и жица. Сега тук вече започва лудницата. Тук започва лудницата. Тук няма да мога да мина. Трябва да дам мигач. Ако е така да изгъна. Накосам. Тук започва теснотията и лудницата. Сега там на Орландовци е тук всъщност. Това ли е кръстовището? Чакай, че аз от този прозорец нищо не виждам. Да, тук. Тук трябва да завия наляво. Това напред е Мара Бунева. И тя ми върши работа, но тук ще завия наляво. Това беше улица Железопътна, ако не се лъжа. Мисля, че... Тук за сега е широко, ама там след билата става вече ужасът. Ай, бабуна. Ай, спирай. Ох. Така е, като не си е видел. Хората, давай. Давайте. Видел съм ви. Нищо, че ми е мръсънжава. Така, някой друг. Нагледалото няма. Така. Докъде бяхме стигнали? До подкрилата круша. Нищо не виждам от това стъкло. Тук започва да става интересно. Ето го човека, както изкочи в последния момент, без да гледа към мене, без да на пешеходна пътека. Така. И тук вече започва интересната част. Спирали коли, тесно. Сега... Ох. Майка, стара. Сега даже няма спирали автомобили. Тук даже няма никой. Един път минах, тук беха наспирали, едва се разминахме, направо беше ад. Ама сега се минава. Става доволно. Брато, но ти си супер нахален. Колата е в твоята лента и ти в мене сгъваш. Не дейте така. И тази кола до мен има навигация в бордовия компютър. Много яко. Айде, не сме. Някой да не пресича. Няма. Трябваше да пусна рейса. Да му се не види, не го видях. В смисъл, да, че не го видях, но вече бях влезнал в кръстовището.
Ето тук сега, виж къде е спрял. Тук трябва да стисна малко този, на няма какво да направя. Почва ми става студено. Гласа ми си отива някъде. Сега сигурно и тук ще ме хлебите, ама този завой така се взима. От почти трамвайните линии. Не. Не ми звъни. Ще ми спреш записа на микрофон. Така. Айде, нашия. Ара ти изтърваме светофара. И направо си го изтърва. Нищо, поне съм прав. Той сега бързо ще светне. Той направо даже си светна. Браво, братленце, благодаря, че ми изчака. Евала, така се прави. Евала. Белият джип. Дачия Сандеро ли беше това, не знам. Евала, братко, благодарим. Жив и здрав да си. За хейтерите, за които кажа, че съм злобен. Не е верно. Много се бъркате, вие изобщо не ме познавате. Някой път, като съм ядосан, е нормално да говоря някакви неща, дето не трябва, ама... Такъв съм си, приемете ме такъв какъвто съм. Точка по въпрос. Пътеките. Давам газ за бъргаз. Така, приятелчета, искам тук да ви споя на едно нещо. Не знам дали сте се абонирали за канала на Адриан Български дух. Снимахме заедно с него видео. Там бяхме с Нончев в базата на Карко и там Ади кара. Ходил е в транспортна болница, нали, понеже момчето си има проблеми. Ходил в транспортна болница, издали са му документ, с който му разрешават да кара категория Б. Чакайте, че изгубих мисълта. Да, разрешават му да кара категория Б. Търсих му известно време инструктор и се оказа, че моят инструктор, при който карах C+E, Мики, вие го знаете от моите видеа, всъщност те могат, нали, самата фирма, нали, може да поеме Ади като курсист, защото не всички фирми могат. И искат да видят, нали, в този документ какво пише точно, защото там явно има някакви ограничения или нещо, не знам. Но каза, че в Василеви, защото STS и Василеви са почти едно към едно. Много са близки една до друга двете фирми и хората, нали, са работили там, но без значение, дълга и широка. Въпросът е, че в Василеви има такъв автомобил направен да е подходящ за такива хора, нали, с някакви затруднения. Така че, ако искате, аз ще му кажа да започне да прави видеа. Той със сигурност ще прави видеа. Ако не го следвате в TikTok и в YouTube, последвайте го, защото най-вероятно това ще бъде интересна тема за хората, които имат някакви проблеми, как могат да бъдат разрешени, как са направили този автомобил,
как ще изкара самите курсове. Това за мен е интересно, ако и за вас е интересно, следете му каналите. И така, дано да качва видео. Тук искам да изкажа едни огромни благодарности на Ники, защото момчето се постара да свърши тази работа. Ники, ела, брат ми, и жесток си, благодарим за което трябва да черпа някой ден. И като цяло на STS. Ела, браво! Добре, най-накрая прозорът да се изчисти. Толкова вече не ми трябва. Сега най-вероятно ще ми кажат, че колан така не се слага. Да, знам, аз си нося отговорност за това нещо. Не се притеснявайте. Това са рисковете на професията. Дали ще те хванат или не. Вече може да си пусна дългите. Не, че нещо пак ще се вижда, но все пак. Колко стана часа? 17:35. Сега аз съм пуснал вода в бурето. Само трябва някъде да се нагъзя да изхвърля. Е, там има един колега, който вече го прави това нещо. Аз ще отида някъде другаде. Кой е този колега? Запушил е пътя? Не е запушил пътя. Не знам кой е това. Това е Стефчо. Здрасти. Така. То си заваля сериозно. Сутринта валеше, днеска цял ден не валя и сега пак заваля. Е, така обичам. През деня да не ме мокри. Нощта иска да вали колко иска. Обаче през деня да не ме мокри. Това е важното. Вече ви се заспа. Днеска колко километра сме минали? Ох, 150. Ми добре си. Сега ще си кажете, 150 са нищо. Да, елате вие да карате 150 тонен камион да те му върви. То психически си изморят, не физически. Така, аз ще ходя тук да се нагъзя и да изхвърля тази вода. Ох. Ако виждах и нещо, ще да е супер. Така, банда, тия хора няма да минат от мен обаче. Ако да се сгънем. Така, то така не става. Че да мина този колега и пак ще се върна на косо. Защото така не ми върши работа. Спреме дългите. Това кой е? Това е Емко. Да.
Айде да мине и батите Стефчо. А той е ученик. Браво. Сега идвам банда. Задръжте малко. Малко ще ви е шумно, ама кола направим. Това дето трака е менгементито на лука, за да не се върти именно такова като менгемент. Сега отворих лука, пуснах водата да се върти и това е. Опа! Я, не снимаме! Браво! Хи-хи! Микрофона дали записва? Добре, всичко е точно. И аз се тихо да погледна. Накрая ваше. Сега ще дам назадна, за да мога да гледам водата кога излиза. Но преди това малко ще го засиля. Сега вече трябва да... Тече ли нещо? Не тече ли нищо? Как да разбера? Трябва да изтекло вече. Накараме, че изтекло, то ще тече по пътя. Айде! Айде! Я чакайте малко. Не, така не ми харесва. Чакайте малко да се върна да видя нещо текло ли изобщо и не. Що ли не е изтекло? Изтекло е. Ох, ах! Всичко е точно. И по пъти да тече не е проблем. Така или иначе го мократ, за да не се дига прах. Така или иначе вали, така че няма яда. Така. Сега ако намерим и къде паркираме, всичко ще е ток. Ох! Добре, брат, карам с 8, стига, отдрусаш. 7-8 минал с 30. Не знам нещо дали виждате вие. Нощната кабина ме кефът от мене много. Чакай, аз утре трябва да излизам, така че мога да спра заднемко. Некой да не ме запуши. Да, благодаря варианта да спра отвънка. Така. Светкаме някаква ламба. Така. Някакви документи тук трябва да има. Пишеме. Километраж 1, 1, 1,
9, 6, 5. Значи утре ще стане камиона на 112 000. Защото 40 км ще ги мина със сигурност. Така. Приключва работен ден. Края държава. Аз така го приключвам. Не ме съдете. Вие си го приключите както искате. Аз винаги си слагам начало държава и край държава. Без значение дали не пита или не. Просто това е моят начин. Сори. Така. Взимам си картата. Слагам си я в телефонят. Телефонът, чакай сега. Трябва да запишем днес какво сме работили. Тази светлина ми е нещо малка. Така, я светни. Тук. Така. Тук сега трябва да запишем. Днеска сме. Айде бе. Айде де. Ти става са. Ще се сетиш. 3.11. От 7 часа до 18 часа. Така. Кубици. 12. 12.24. 12.36. 36 и 8. Само това ли има, бе? 36 и 8, колко правим, чета? Така, няма престой. То се затвори, добре, няма ядове. Така. Това го гасиме. Това го гасиме. Така. Телефона трябва да си взема. Така. Колата да си прибера. Трябва да сложа на стойката. Няма стане с една ръка, ще ме извиняте малко така. С 300 мъки го направих. Сложих ви на стика, не знам, няма как да се види. Стик, трипод, така това го взимаме. Телефона е в мене. Много ми вали. Съжалявам, банда има малко така. Докато се... трябваше и лампите да загаси се пак. Така. Опа! Ето да видите. Така. Така. Не знам дали ме виждате. Какво става? Какво става, бе, бъчето? Правя си влог. Какво да си правиш? Влог. Ще се гледаш после в YouTube, да знаеш. Защо? Защото си готвим, що? И така, приятелчета, с Батко Венко казваме чао за тази вечер. Клипа свършва тука. Това е предпоследния клип от Бетонолоза. Последния, както казах, ще бъде от миенето, издаването, така че останете с мене и с другите клипове от Дискордия. Айде, чао! Чао!